И така продължаваме с следващата лекция. Днес е дата 06. Сега тук малко ще блести от светлината, но това е само в фъндъл. 06.11.2013 година. Така, ще продължим пак с следващата, с предната, там където завърши предната тема. Но преди това искам да се спра на въпроса за атома и неговите съставни части, т.е. съставни частици. Както казахме, това, ако е атома, в него се намира фотона със знак плюс, фотон и електрон със знак минус. Тоест, електрон. И това е атома, съгласно моите постановки, които дадох в 2009 година. И съгласно това, което двама американци, като един от френски произход, взеха през декември месец 2012 година Нобелова награда по ядрена физика. И аз казвам, че това нещо е моя разработка. Обаче, тъй като вече хората, американци, взимаха Нобелова награда, аз казвам, че това го слагам кръст. И има друга теория по този въпрос. Която друга теория по този въпрос ще се окаже, че това не е точно така. Но вече аз знам как да давам тези постановки. Така че по този въпрос ще има още много да си говорим. И точно по този въпрос ще кажа, че ще отречем и постановката, че електрическият ток е насочено движение на електрони, които електрони са с отрицателния заряд. И на него ще му сложим кръст. Така че предстои една много голяма нова теза в науката по тези въпроси. Друг е въпросът колко хора ще вникнат в това нещо и колко хора ще бъдат заинтересовани да се даде ясна постановка на тази тематика. Защото по този начин ние ще отречем, че в по-късен период ще отречем, че има и ядрена енергия, т.е. ядрена реакция. И всичко това, което се прави като ядрени централи и други такива съоръжения, просто ще имат вече нова постановка за тях. Така. И сега. Казахме, че всичко в този свят е дело на нашия Създател. След като е дело на нашия Създател, то тогава ние хората каква роля имаме? Според всички психологически и здравни науки се казва, че човека е личност. Но често пъти за човека се говори, както казахме и преди, че е егоист. Така, след като този човек е егоист идва от его, което его е нашия висш аз. Който висш аз е нашия Създател.
нашия Създател е с общото понятие Господ Бог. Ето цялата постановка. Тогава, след като в нас е Господ Бог и ние казваме, че човека, че всичко в този свят е Божие дело, то веднага излиза постановката, че човек вече не е с ясната постановка, че е личност. Тоест, той управлява. Управлява. От Висшия аз или Господ Бог. Така. И в моите книги изкарваме тезата, че човек, тъй като е управляван във всяко едно негово действие, той е само биоробот. И това е същността за човек. Обаче, в същото време, ние знаем, че човек тая постановка прокарва чрез разни филми и други такива неща за биороботи, но ясна постановка до момента нямаше. И това го обясняваме чрез моите книги. Така, все пак, човека обаче често се коментира и се знае, че има така наречената свободна воля. Това е свободна воля. Тази свободна воля, нали, според досегашните теории на всички литератури, които ги има, от Татяна Микушина, от всички автори, нали, и хората твърдят и знаят за себе си, че те имат свободна воля. Погледнато реалистично, за всеки човек по-отделно, той ще каже: да, аз съм личност. Защото, нали, сам взимам някакви решения. Дали това е точно така? И тук е същността на моите 3 книги до момента, за да докажем, че човек е биоробот и човек няма свободна воля. Но все пак той може да каже, че е личност. Как става това нещо? След като висшия аз или нашия Създател управлява всичко, Създател управлява всичко, то това значи, че управлява човека, управлява животните, управлява растенията, управлява всички стихии, които са на земята и на небето. Така. След като ги управлява, то трябва да обясним как става това номер. И сега. Ние вече знаем, че висшия аз се намира в човек. И въпросът е как се управлява това нещо. Според книгите на Нил Доналд Уолш, се каза, че има 3 състояния, които вършат всичко. Това са мисъл, дума, действие. И който е чел книгите, знае за това нещо. То е строителство. И сега. Въпросът е за мисълта. Бог не управлява ли нашия висш аз, не управлява точно с мислите. Сега, мислите дали са на човека, дали са на висшия аз.
аз имах прекрасната възможност да се убедя в това нещо, че в даден момент, когато висшия аз реши, нали, в експеримента, който правихме с него, то аз мога да остана известно време без грам мисъл в главата. Тоест, така наречената кома. Кома не е нищо друго, освен прекъсване на мисълта от висшия аз към човек. И човек стои и гледа, и тъпе, и нищо не може да каже. Въпросът е, тая кома, че може да бъде будна кома и сънна кома. Така. Ето ти обяснението за комата. Тоест, самото заболяване кома го дава висшия аз. С прекъсване на мисълта. И аз съм имал възможност, когато така определени не минути, но да кажем 10, 12, 15, 30 секунди, нямам една мисъл в главата. И само гледам и не мога да кажа, не мога да реагирам по никакъв въпрос. Нали? Аз съм имал възможност, висшия аз ми дава тази възможност да го установя в този момент от много години назад. Нали? И аз в моите книги съм го описал това нещо. Нали? Точно къде е било. И сега, значи, комата е едно от тежките заболявания на човека. Тая кома се дава от висшия аз. След като се дава комата от висшия аз, това означава, че всички заболявания са от висшия аз или от нашия Създател или от Господ Бог. Това е най-новото, което трябва вече да се разбере, че всичко, що е в човека като заболяване, а аз имах възможност да наблюдавам животни, да наблюдавам растения, нали, които гледах цяло лято, за да ми докаже, че всичко това е негово управление. Като заболяване, включително и като реколта на дадени растения. Управление. Така. И сега, въпросът е, че нашия Създател ни управлява цялостно. И то само с мислите, които ни дава. Това означава следното, че човек, защото в Божествената наука се казва, че човек трябва да управлява своите мисли. Да управлява своите мисли. Или да се освободи от някои мисли, които са недобри за човек. Освобождаване. Аз казвам, че човек по негова воля не е в състояние да се освободи от нито една мисъл. И през цялото будно състояние на човека, даже и по време на сън, текат мисли като на филмова лента. И през човек му минават, може за една минута да му минат десетки мисли. Нали? Въпросът е такъв, че човек не е в състояние да регулира този процес, ако този процес не се регулира от висшия аз. И сега, голямото противоречие тук. Дали човек може да бъде с мисли, които да са позитивни мисли, както често си говори? Позитивни мисли. Позитивни мисли. Или тези мисли да бъдат така наречените отрицателни мисли. Така. Всичко това като позитивни мисли и като отрицателни мисли идва от висшия аз. Обаче, ако се върнем на Библията, Стария Завет,
И диктовките на Татяна Микушина, която казва, че това е Стар Завет, която казва с една диктовка новите Божии заповеди. А тук са старите Божии заповеди, както се казва. Така. И сега, тези заповеди, всеки ги знае, 10 Божии заповеди. Не е задължително даже да се знаят на Исус, но всеки е чувал за тях и може да ги прочете. И тези заповеди се водят като така наречения нравствен закон за християните. Християни. Обаче ние казахме, че Стария Завет се признава и от исляма. Стария Завет, според някои постановки, се признава и така наречените евреи в съвременната форма, както ги знаем, и юдаизма. Така. Спорен е въпрос с другата религия, будизъм. Но според диктовките на Татяна Микушина ние знаем, че възнесените владици дават точно учението за будизъм. Които възнесени владици не са никакви възнесени владици, а е нашия висши аз или Господ Бог, който диктува на Татяна Микушина точно по мисловен начин. Освен по мисловен начин, той може и тихо да изшепне, както се казва, че когато човек направи връзка със своя висш аз, нали, той получава вече това нежен вътрешен глас. Обаче, както казах вчера, че спрямо закона за здравето, нали, всеки един човек, който малко или много чува някакви гласове, той е вече за психиатрия. И това е най-голямата глупост, която е направил пак нашия Създател. Защото нашия Създател манипулира точно чрез мислите и чрез слуха, манипулира хората и ги прави за всеки идиоти. Включително, нали, той е дал в Стария Завет заповедите, 10 Божии заповеди, които определят нравствения закон на християните, като се казва не кради, не убивай, не лъжи и така нататък. Но в същото време този висш аз или нашия Създател чрез мислите създава на човека всякакви състояния. Тоест, той може да иди да открадне нещо, може да иди да убие някой, може да направи всякакво представление. И ето ви обяснението за тероризма как става. И за всички войни. Тоест, нашия Създател управлява само чрез мислите хората. И по този начин, тъй като те нямат свои мисли, по този начин той ги кара да правят всяко едно действие, било позитивно или отрицателно. Включително и действието американските пилоти да насочат самолетите с хора точно в търговския център в Ню Йорк или така наречените кули. Ето ви простото обяснение. И затова Нил Доналд Уорш казва така. Мисъл. Това го казва обаче неговия висш аз, т.е. нашия висш аз. Мисъл, дума, действие. Действие. Сега, обаче, не е задължително да има и дума, защото когато на човек влезе някаква мисъл в главата, т.е. тя се вкарва не е в главата мисълта. Това е друга тема вече. И аз съм го обяснил. Когато в човека влезе някаква мисъл, нали, тази мисъл човек или може да се освободи от нея, но в повечето случаи той не може да се освободи, ако виж аз ми кажа, че тази мисъл трябва да се примахне в главата. Или да се смени с друга.
И тая мисъл може да бъде за всякакво действие, както ви казах, нали, да бъде добро дело, да бъде обаче и не толкова добро дело, склонящо към насилие и убийство. А по-лошо това няма. Нали? Спрямо човешката логика. Така. Ето кой прави всички тези изпълнения. Висшия аз и никой друг. Сега, кажете ми медицината по този въпрос и която и да е друга медицина, какво казва? Нищо не казва. И аз за това в една от предните диктовки, т.е. лекции, ви казах, че четох една статия от симпозиум на научени хора за съзнание. Така се записва обаче в диктовките на академик Маслов. Съзнание. Тоест, грешка. Така. Съзнание. Знание. Обаче с висши аз. Ето кой прави съзнанието. Висши аз. И човек няма никакво съзнание. Така. Защото казахме, че всички мисли в човека се поддържат и си дават от висшия аз. Въпросът е, който е много важен. Как този висш аз успява на 7,5 милиарда население на Земята, население на Земята, за всеки един човек той да поддържа някакъв интелект. Интелект. И това е много важен въпрос. Значи, ние казахме, че висшия аз е природата. Или висшия космически разум, после абсолют, нали, нашия творец и така нататък. След като той е природата, човек е част от природата, това означава, че той поддържа целият интелект на 7,5 милиарда човека, включително на целия животински свят и на целия растителен свят. И затова има постановка, че всяка тревичка и всяко растение знае кога да расте, и кога да цъфти, и кога да дава плод. Тоест, това нещо се управлява от човек. Тоест, от висшия аз. Или нашия създател. В същото време, нали, много учени се чудят как определени животни, примерно, обикалят, да кажем, делфините или китовите, обикалят Световния океан. И как прелетните птици, ако може да ги наречем прелетни птици, летят от Европа и отиват някъде никой не знае къде. Примерно в Африка. Нали? Някои казват намерили пръсти на определена лястовица. И как точно там намериха този пръст? Така. Това е друг въпрос обаче. И сега, този интелект се поддържа от нашия създател за 7,5 милиарда години. Обаче, има според книгите и според това, което прави Нил Доналд Уолш, има две постановки. На Уолш създават готови знания. И той ги пише, нали, във вид на книга. Постановки. Другия въпрос обаче, колко са истинни тези постановки. Защото това също е малко относително. Аз казвам, че, нали, книгите като книги са едни от най-интересните и завладяват всеки един човек. Но дали е точно така, това е вече спорен въпрос. И според това, което върви чрез мен, вие виждате, нали, къде отиват нещата. Нещата отиват в съвсем друга постановка вече. Че човекът е чист биоробот. И човек няма мисли. А мислите му се дават от висшия аз. Така. И сега в момента точно това става, че ми се прекъсна мисълта и аз не мога
не мога да се сета откъде трябва да започна. Това е начинът на действие. И точно тук се показва, само че ми се дава вече друга тематика, за да ви обясня този въпрос, че когато някой каже изгубих си мисълта, това изгубване на мисълта е прекъсване на мисълта точно от висшия аз. Ето е обяснението за прекъсването на мисълта. И аз съм имал съм моменти, и съм го описал това в книгата, на студентски изпит, по който предмет бях така опитен, че няма нещо да го знам, и в същото време аз правя решавам писмени отговори на въпроси, 13 въпроса без една грешка. Без грешка. И това беше по организация на предприятието, ако ни пише. Точно така, организация на предприятието. Така. И в момента, когато трябваше да се ява на устен изпит, аз не можех да кажа една дума. И преподавателката, доцент Юлия Маринова се казваше, от Дунищи се в София, по това време, се чуди как аз така 13 въпроса ги решавам без грешка, а не мога да кажа една дума на писмения изпит. Като през цялото време, докато бяхме на занятия по това предмет, ние с доцент Маринова водихме диалог точно по проблемите на управление, по управлението на предприятието и организацията на предприятието. Защото тази тематика на мен ми беше известна от преди. Така. И доцент Юлия Маринова тогава, сега не знам, може и професор да е вече, тогава се чудеше как така аз съм останал в това състояние. Тоест, тогава ми се даде първата, което аз не го разбирах по това време, ми се даде първата постановка, че има нещо, което не зависи от мен, но нищо не разбирах тогава по тези въпроси. И жената се чуди през цялото време и ма гледа, че аз не мога да кажа една дума, но в същото време ме гледа писмената работа и ма пусна, за да не ма връща пак с една тройка. Но няма значение. Но това за мен беше един показателен урок по това време 90-те години. Тоест началото на демокрацията. Тогава завърших висшето образование. Така. И сега. Казахме, че на лош и на другите хора им се дава готово знание. Примерно, на Татяна Микушин, на академик Маслов, на всички с книгите на поединци, Крион и разни други. Включително така е дадена Библията. Но при мен става точно обратното в момента. Нашият създател, макар т.е. от това, което правим, той ме накара да прочита цялата литература, която ми беше нужна, за да стигнем до тези изводи. За да мога аз сега в случая да говоря така, без да поглеждам от никъде. Но за да знам за какво става въпрос. И той ме насочеше през цялото време, както ви казах, от близо 30 години. 30 години, за да се подготвя в това състояние, като в самите диктовки на академик Маслов. На академик Маслов той казва, че хората не познават историята си, но без моя помощ те няма да я разберат. И тук е въпросът, че той трябва да хване някой, който да го обучи по негова постановка, лично, и да може да разкрие тези неща. И аз имах това късмет, който късмет още викам така, че по-добре да не беше ставало. Защото за тези една година, каквито изпитания минах, едва ли някой може да ги мине. И в момента, когато аз казах, че споделих с мои приятели, че има връзка с висшия аз, и се приемат диктовки, тогава той е моя приятел, доцент Милев,
от Пловдивския университет ми каза така, ами Авраам, и аз тогава това нещо го приех. Едва ли не като, това е стана библейска история. Обаче това нещо ми се случи на мен по различни поводи. За да мога всичко това да го преживея по мой начин и сега по мой начин да го обясня. Но това е дело изцяло на висшия ми аз, което много хора може и да не могат да вникнат в този въпрос, ако не тръгнат не от науката, светската наука, а точно от божествената наука. Тоест от книгите, които са дадени